Така, Гошка, дай да ги дърпам и да ги вадим. Стоя бе! Дръпни още малко, че в калта ще опръскат. Дай по-нагоре. Стига, че ги разкървави. Да, те ще отиват. Ей, то най-голям, виж го. Я снимай той. Той сигурно има 4 кг. Толкова си. Другите не са... Само един маничък. И другите не са с лева, човек. Да, този дед го пипна само. Да, той е най-малки. Това е 4 кг отма. Тук има по 2. И фане ги всички ти. Фана ли мене? Да видят рибара. Хващаш ли ма? Да бе. Фани го този големия, го дигни. Ай! Да го снимаме надлъжно. Да се получи някаква представа. Така. Добър. Голяма е. Това са най-големия, дет сме фащали до сега. Готово. Айде, Гошка, как ще се подготви? То пак продължава да снима. Когато е готово да Гошка ще видиш. Продължава да снима, бе, човек. Дай. Червеното стои там пак. Това са мане, бе. Нищо, ще го прекъснеш, ще го изтриш, бе. Не се мога.